И деца ще кажа. Ще засипи сока, бе. Абе, стига си се не габил, бе. Нисам за гала. Тогава пи сок и мокни. Пи сок и слушай. Играй на нещо, гледай детско. От вкъс от таблета не се маха. Тук не мога да се загледа в една секунда таблета. Е, дай му да гледа. Ами той има и таблет, неограничен интернет. Слушай, детско. Чакаме сняг, тук да запука град. По-добре, по-добре. Нали? Митко! Ще си го слагаш това прасе. Погледни колко е пръснато на земята, когато ходиме, газиме с обувките ти от прасето от земята в устата.
въгъла. Ама ти няма да видиш въгъла, аз ще набия. Не. Прекаляваш вече. Двамата се връщат и отиваш баба ти Динка, ще гледа аз там с майка ти. Не, ама той е решено вече, кога да ревеш? Ще ходиш до магазина, ще я пазаруваш. С нищо не показваш, че искаш. Ще заслужаваш. Не за да. Варва само кара.